Кое натъжава, когато има неправдиво отношение към някого? Едно от нещата, които най-много могат да ме извадят от реал си в този живот, това е несправедливостта. И с много други неща съм се справила, нали, които ми докарват гняв. Ето в тази седмица гневът не е хубаво нещо. Но несправедливото отношение, несправедливото развитие на събитията е в състояние истински да ме извади от реал си. И го преживявам много силно. Независимо дали става дума за лично, за човек, за събитие. И да, знам, че Господ ще се погрижи и така, но ми се струва, че и ние трябва да се опитваме да правим всичко възможно, така някаква справедливост и правда да се случва всеки момент, въпреки че е много, много трудно.